Вижте каква закуска ни донесоха. Родопски мекички с сиренце, сладко, кисело мляко, така де, айранче и ще бъде много хубава родопска закуска. Взема така. Уникално. Сега си правя млякото с какао. Уникално. Уникално. Приятели, вече съм убедена, че трябва да ви препоръчам тази къща за гости Родопско сърце. Уникално е. Тази родопска къща е в град Чепеларе.